Тържествено с поредица от инициативи Центърът за работа с деца във Враца отбелязва своята 65-та годишнина. Началото беше поставено с откриването на ретроспективна изложба 65 години в снимки. Никак не е лека задачата да се съберат в няколко табла всичките години, изпълнени с богата дейност, призна при откриването на експозицията директорът на центъра Лилия Стоева. Не беше лесно определено да подредим всичките тези 65 години само на няколко табла. Опитахме се обаче да го направим в хронологичен ред. Специални благодарности на инициативния комитет, които през цялото време бяха до нас и ни помагаха. За да разгледат изложбата и да споделят празника, бяха дошли бивши и настоящи възпитаници и преподаватели. Снежанка Ангелова има спомени още от откриването на центъра през далечната 1953 година. От дете съм свързана с него. Помня откриването, бях кръжочник, бях отряден ръководител. Това е човек, който помага на по-малките деца, после по професия дружинен ръководител и после завеждах отдел в дома. Целият ми живот някак си така се случи и е свързан, за което не съжалявам. За един от директорите през годините, Петрана Гошанска, целият живот също е свързан с центъра. От 10 годишна съм в пионерския дом и в танцовия състав, и в хора, и в много, много клубове. Така ми се стече живота, че 2000-та година се върнах в вече Център за работа с деца. И мога да кажа, че целият ми живот е тук. И сега в момента се вълнувам, защото спомените са много силни. Всичко е свързано с центъра. Емоциите от детството ми, докато ръководител на този център. Албумите с пожълтели снимки, запечатали вълнуващи моменти от дейността на Центъра за работа с деца през годините, привлякоха вниманието на гостите. Виждам, че гледате снимките така с голям интерес. Явно ви навяват някакви спомени. Да, 18 години съм била дружина ръководител и сега като чуя за тази работа, сърцето ми трепка. Дори музиката, като слушах тези нови песни, които сме и пяли някога с децата. Много така, с голям интерес следа тези неща. И търса снимки, спомени от миналото, което сме прекарали. Много хубаво беше с децата. За големия интерес на децата към предлаганите занимания, с вълнение се спомня и Дора Станкова. Прекрасни деца, амбициозни. Училището среща Благоев, тогава се казваше. Всеко междучасие децата тичаха тук в пионерския дом, така се казваше тогава. Спомените са само прекрасни. И пожелавам на младото поколение да има щастие да живее такива моменти. Гостите не пропуснаха да отправят своите пожелания към ръководителите на школите и децата. Много, много старание за работа с децата, за да могат така да ги приобщат към себе си, а и те да почувстват това, което работят с тях. А на малките деца, които посещават центъра? Ами, здраве и радост. Обич и смях. Здраве, обич и смях. Ръководителите да бъдат обичани от децата, защото иначе няма да стане, а и децата да се чувстват обичани и щастливи. Децата трябва да се чувстват обичани в центъра. Това е било водещо още за един от емблематичните ръководители на школи Цветан Тодоров, спомня си неговата дъщеря Петрана Гошанска. Някога баща ми работеше в този пионерски дом и когато тръгнах в тази посока, той ми каза: тръгваш по много труден път. Ако в очите на детето ти не виждаш очите на твоето дете, просто не си за тук. Това ми е като останало като мото, като девиз в моя живот, защото с голяма любов сме се отнасяли и се отнасят колегите към децата. Децата от школите към центъра спазиха една традиция – да оставят послания към тези мълчугани, които след 10 години ще бъдат в него. Какво искат да им пожелаят?
Надявам се да продължат да тренират с това, което са се захванали, да си поддържат мечтите и да стигнат много далеч в спорта, както и ние в момента сме се захванали, именно с борба, водна топка, плуване и така нататък. Представям си също, че след 10 години ще има лек за най-коварните болести и че залите, в които тренираме, ще бъдат по-добре устроени. Да продължават да тренират, защото по-хубаво спорта няма и това спорт също дава и възпитание. И надявам се и залата по борба да се реновира след 10 години, защото в момента тренираме в много, много лоши условия. Въпреки трудностите, учениците продължават да посещават заниманията в Центъра за работа с деца без да се отказват. Всеки от тях се спомня кога за първи път е прекрачил прага. Тук съм от 5 годишна с народни танци, след което преди 2-3 години се записах на плуване и после на водна топка. Това е място, в което всички деца могат да се почувстват с едно им втори дом, може да се тренира на спокойствие. Аз съм от предучилищната в Центъра за работа с деца. Спомените са ми много хубави. За първ път, когато се появих на сцена, чувството беше невероятно. Всеки път, когато излизам на сцената, ме побиват тръпки и чувствам се просто невероятно. За тази учебна година в Центъра за работа с деца във Враца са записани над 500 възпитаника в различните школи. Новото от тази есен са групите по актьорско майсторство и зумба.